Чев. Аз съм Дарина. Здравейте, аз съм Христо Радков Христов. Здравейте, аз съм Диана Александрова Петрова. Здравейте, аз съм Александър Иванов Александров. Здравейте, аз съм Николай Радославов Яков. Здравейте, аз съм Никола Любомирова Костадинова. Здравейте, аз съм Кари Любомирова Костадинова. Здравейте, аз съм Димитър Георгиев Любомиров. Здравейте, аз съм Асен Иванов Мушев. Аз съм Никола Любомиров Симеонов. Аз съм Цветан Любомиров Симеонов. Аз съм Мити Данков. Здравейте, аз съм Алина Александрова Игнатова. Здравейте, аз съм Кристиян Александров Игнатов. Здравейте, аз съм Кристиян Николай Борисов. Здравейте, аз съм Николай. Здравейте, аз съм Денис. Здравейте, аз съм Ваниса. Здравейте, аз съм Виктория Костадинова. Аз съм Иван Георгиев. Аз съм Дейвид Иванов. Аз съм Ника Николова. Аз съм Ирина. Здрасти, аз съм Александър Данилов. Здравейте, аз съм Моля. Здравейте, аз съм Дър Михайлов. Здравейте, деца! Казвам се Васил Досев и съм директора на завод Магнит, където днес ще имате възможност да разгледате. Надявам се, че ще ви бъде много интересно, тъй като вашите родители работят при нас. Виждам, че сте на различна възраст, има по-големи и по-малки. Сигурен съм, че ще намерите нещо, което да ви е любопитно, нещо, което да ви е интересно. Ще има, предполагам, награди. Ще има занимания и с това ви казвам добре дошли. Всички вие имате основание да се гордеете с труда на вашите родители, защото те не правят просто някакви бобини или някакви трансформатори, а тези изделия влизат в по-големи изделия на някои от най-водещите световни компании. Така че, още един път, добре дошли! Тата работят в Акцио завод Магнит. Мама работи бобиньорка, тата работи заварчик. И тук работи моя баща, прави трафове. Майка ми работи тук и е инженер. Беше прекрасен ден. Беше много дълго час.
че исках още един ден след.